Зодия Стрелец, това е вашето специално вечерно видео с специално таро послание. Нека видим какво имат картите да ви предадат в настоящия момент, но преди това имам да ви представя най-новия амулет за Зодия Стрелец. Вижте, ето го стрелецът къде е. Цената на амулета е 29 лева, зареден е с мантри. Всеки, който желая да си го поръча, може да ми пише на лично съобщение. Вижте колко е красив. Ето така изглежда, зареден с мантри за максимална защита, както винаги. Така, нека да видим за стрелците какво ще бъде тази вечерното послание. Вечерта, скъпи стрелци, ви носи вдъхновение и копнеж за свобода, но като че ли все още не сте постигнали тази свобода. Може би мечтаете за промяна или пътуване, макар и това да остава все още само в ума ви. Позволете си да мечтаете смело. Някой разговор или мисъл тази вечер може да ви напрегне, но в същото време пък да ви даде идея, която ще промени следващите ви стъпки за добро. За лична таро консултация или заявка на индивидуална подредба, любовна, кариерна или годишна, можете да ми пишете на лично съобщение. Пожелавам ви спокойна вечер!